Добър ден! Скъп гост, новият председател на Европейската комисия, член на Европейската народна партия, стар мой приятел, още като военен министър, след това на конференциите по сигурност, отбрана, сме работили доста. И за радост и Европейския парламент, и Европейския съвет излъчиха един изключителен човек, майка. Това е също изключително важно. И повтарям, голям експерт и професионалист в много сфери. Така че до сега обменихме доста мисли, след това ще продължиме, но знам, че интересът е повече към нея. Заповядай, Руслан. О, yes. Thank you very much. Благодаря ви много. Чест и удоволствие е, че съм тук в София. Отново сме заедно. И за мен е много важно, че съм тук, защото България, разбира се, е много важен член на Европейския съюз. И да, вие току-що споменахте избора, моята кандидатура. Лично ви благодаря за подкрепата. Както знаете, през последните седмици и днес разговарям с кандидатите за сформиране на колегиума на Европейската комисия. Тук съм за да слушам много внимателно министър-председателят Бойко. Много с голям интерес ще изслушам какви са вашите приоритети, вашите очаквания, защото ние в Европа можем да успеем само ако обединим усилията си. За мен е много важно да се постигне баланс в Европейския съюз. Отдавам огромно значение на становищата и приноса на централно-източноевропейските държави членки. Трябва да си говорим повече, да обменяме информация, да обменяме становища повече, защото предизвикателствата, пред които сме изправени, са огромни. Нека да спомена някой от тях. Дигитализацията, демографските промени, които влияят върху икономиките, върху обществата ни. Разбира се, сигурността е важна. Напълно съм наясно, че в периода на миграция е необходимо да намерим ново начало по отношение на миграцията. Ние сме 100% зад България и ако искаме устойчива идея в рамките на Европейския съюз, трябва да сме наясно. Ние разчитаме на България за действия, за информация. Разбира се, другото предизвикателство е промяната в климата. Това е в центъра на европейския дневен ред. Но ако искаме да изградим бъдещето си, нека да продължа от това, което вие, Бойко, казахте. Изключително важно е да се инвестира в цифровизацията, в образованието, защото младите хора изграждат бъдещето ни. Да инвестираме в научно-изследователска дейност, в иновации. В България виждам колко големи са инвестициите в университети, в училища, в заплатите на учителите. И виждам, че икономиката има растеж, има най-високият ръст на БВП за всички времена. Голямо впечатление ми прави това, че имате такива прекрасни постижения по отношение на заетостта. Зная, че имате бюджетен излишък и виждаме една държава, която просперира, която е готова за бъдещето, за инвестиции в младите хора, в иновациите и в научно-изследователска и развойна дейност. И именно тук виждам силната роля на България. Изключително важно е Европа да дава възможности на младите
и именно за това е важен диалога с всички държави членки. Така ние ще знаем по какъв начин се гледа на тази тема и как младите гледат на нея. Очаквам с нетърпение да работим от тук нататък в много добро сътрудничество, Бойко, и с българския комисар. Сигурна съм, че ще се намерят прекрасни решения за съществен важен портфейл, защото ни е необходимо познанието, необходимо е да се работи за икономическото развитие, но и да се отговори на потребностите на обществото. Така че радвам се, че съм тук и благодаря за поканата. Очаквам с нетърпение срещата, която ни предстои днес. Да, само за нашите медии, защото те повтарям, и всички българи с нетърпение очакваха, макар и много така изненадващо бързо да се случи идването ти. Това, което Европа отчита, и нашето много добро председателство на Европейския съюз, ролята на България в Западните Балкани. Не случайно Берлинския процес беше даден отново на България до година, заедно с нашите съседи от Северна Македония, но основният панел на премиерите, и тогава се надявам пак да се видиме, ще бъде в София. Това са резултати от много работа, от много лидерство на всички нива на българите, които участват във всеки един процес. Аз изпълних едно от указанията на Европейската комисия да номинираме жена за еврокомисар, за да може баланса между половете да стои в Европейската комисия. Много хубаво си схванала това, което е и приоритет на нашето правителство, и с удоволствие в нашото портфолио бихме работили за него. Не само дигитализацията, за която говорите, тя е важна, но важни са хората. Централна и Източна Европа имат огромен потенциал. Много мозъци или много хора от всички бивши страни, социалистическия лагер и от Балканите отиваха да работят на Запад. С една дума, сега Запада е длъжен да инвестира много пари, отново да повишиме квалификацията, конкурентоспособността на държавите от Централна и Източна Европа и Балкани. Така че ще си говориме, в Европа важи правилото, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Сега, когато подреждаш ресорите, когато дирекциите и парите, не на последно место, с които ще разполагат комисарите, изрично казвам за нашите медии, просто не бива да се спекулира с ресори, не бива да се спекулира с какво сме се договорили и какво искаме, защото това са 27 държави, не знам дали Великобритания още ще участва с комисар или не. Това, ако България се случи да затворя парламента, представете ли си какво ще пишете вие? За каква диктатура надо ще се пише, като във Великобритания? То ще бъде чудо. И сигурно всички неправителствени организации ще дойдат да питат защо е затворен парламента, но явно по различен начин свободата на медиите и свободата на изразяване се приема и в Европейския съюз. Но не случайно говорите за иновации, защото в сравнение с Съединените щати и Китай ние сме на дъното. Говоря Европа, не България. Европа като цяло. И тук трябва да се инвестират много пари, мозъците в Европа да им се даде тази възможност и материална, за да си доразвият капацитета и да надминаме това, което сме били винаги водещи в тази сфера. Опазването на околната среда, отново влизането в споразумението. И тук трябва много активно да работим по това Съединените щати да се върнат в това споразумение, защото без тях някакси трудно върват нещата. За миграцията да го казвам. България е пример. Българите забравиха какво е да идват мигранти по улицата, и то е благодарение на изключителните усилия, които полагаме с нашите служби, граничари, Frontex и разбира се с нашата дипломация, която имаме с съседна Турция. Ще разгледаме и други теми.
Запознах и с преговорите, които водиме, тъй като в следващите, надявам се, седмица да приключим и с Балкански поток, да се подпише договора и споразумението. Имахме едно много неприятно двойно, то може да излезе по-тежко престъпление, но в момента разследват хората и вчера успяхме да разкриеме убийците, така че да поздравя и колегите от полицията, криминалистите, изключително добре работиха, изключително добре, търпеливо. И за първи път имахме случай да не знаем кои са жертвите, а да стигнем първо до убийците. Така че и прокурорите работиха много добре. Благодаря за вниманието, благодаря, че си тука. Няма да има въпроси, защото може не за друго да поставим в неудобно положение да отговаря за нещо, което още не е в цялостния вид договорен. А пък, доколкото се познаваме през годините, аз ви обещавам, че тя скоро пак ще дойде в България, вече когато имаме и подредена комисия, така че да зададем и други въпроси. Говорихме и за еврозоната, чакалната, и за Шенген, и за мониторинговия механизъм. Сега ще продължиме да бъдем така любезни към нея, докато още си подреди екипа да... Това съм обещал. Thank you. Thanks a lot. Thanks a lot. Thank you. Благодаря ви.